Знаете ли, че качването на килограми при менопаузата може да се избегне? Това обаче, което не може да се избегне, е самата менопауза. И днес ще ви споделя 5 промени в начина на живот, които трябва да направите сега, за да облегчите своите симптоми. Здравейте, аз съм Йоана, персонален треньор пилатес и йога учител. Добре дошли в Фиткаст с Йоана всеки петък в 2. Мястото, където опитваме да нормализираме здравословният начин на живот, защото моята лична мисия е да вдъхновя повече дами да се грижат за себе си и това да бъде новото нормално. Днес ще ви споделя 5 важни стратегии и практики, които да приложите в своето ежедневие абсолютно задължително, за да облегчите симптомите на перименопауза и менопауза. Ако не знаете какви са симптомите, спрете тук. Миналия петък качих видео, в което обсъдихме заедно 25 от най-често докладваните и най-често срещаните симптоми при перименопаузата. Така че изгледайте видеото и след което върнете се тук, за да продължим с какви са всъщност 5-те стратегии. Много жени всъщност се страхуват от тази тема менопауза, смятат, че е много далеч в бъдещето. Повярвайте ми, ако сте над 35 години, въобще не е далече. Добре дошли в клуба на перименопаузата. Също витае твърдението, че менопаузата е нещо много страшно, много лошо, критическата, както я наричахме, когато аз бях малка. Повярвайте ми, не е така и с правилни стратегии и тактики може да бъде нещо много хубаво, защото в крайна сметка това е втората половина от нашия живот. Ще бъде подвластна именно на менопаузата, така че не се страхувайте. Нека да поговорим обаче как да я направим много по-приятна и много по-лесна. Както казах и миналият път, следенето на симптомите е нещо изключително важно. Само следейки и записвайки какви симптоми имате, кога се появяват, може да си дадете по-ясна представа къде всъщност се намирате, колко близко сте до менопаузата и дали нещата, които правите в ежедневието си, ви помагат или всъщност ви пречат. Така че моят много голям съвет е наистина следете симптомите си, записвайте си ги, водете си някакъв журнал именно в тази посока. И сега започваме с стратегия номер 1. Силови тренировки. Трябва да включите в ежедневието си силови тренировки. И тук става въпрос за да вдигаме тежести, да работим с тежести и съпротивление. Не става въпрос за пилатес, не става въпрос за йога, става въпрос за тренировки с съпротивление. Именно този тип тренировки подхранва и стимулира хормона на растежа, тестостерона, регулира кръвната захар, гори повече мазнини и калории като цяло, подобрява метаболизма, дава ни една метаболитна гъвкавост и работи за нашето дълголетие. Мускулът е тясно свързан с дълголетието и здравето. Колкото повече мускул имаме, толкова по-здрави и тонизирани сме. Така че залавяйте се за тежестите, елате да тренираме заедно. Ако не знаете как, в моето онлайн фит студио, линк в описанието, където имаме всякакви тренировки, включително и разбира се, приоритизираме тренировките с тежести. Също така тренировките с тежести помагат да балансираме хормоните си като цяло, спомагат съня и въобще имат страшно много предимства. Разбира се, другите форми на движение също са страхотни, особено ако ги обичате и се наслаждавате на тях. Но ако наистина искате да живеете втората половина от живота си здрави, силни и витални, приоритизирайте тежестите. Стратегия номер 2 е именно зона 2 кардио. Кардиото, което трябва да правим,
трябва да бъде в зона 2. Какво представлява зона 2? Зона 2 е умерено натоварване. В тази зона сърдечният ви ритъм е между 73% и 80% от максималния ви. Тренировките в тази зона ще повишат издържливостта и ефективността, с която използвате мазнините и като гориво. Това е и зоната, която се смята зоната за дълголетие. Така, знам, че много от вас са любители на високоинтензивните тренировки. Самата аз харесвам такива тренировки, смятам ги за много бързи и ефективни. Самата аз практикувам високоинтензивни тренировки, но напоследък все по-рядко и по-рядко. И все повече обръщам внимание на зона 2 кардио. Как практикувам зона 2 кардио? Като вървя по наклони, вървя бързо. Това определено вдига сърдечния ми ритъм, именно точно в тази зона, където трябва да бъде. И по този начин намалям и стреса върху своето тяло. Разберете, ако едно време сме правили много високоинтензивни тренировки, вече когато се доближаваме към менопаузата, нашите нужди се променят и трябва да променим и своя тип тренировки. Ако преди високоинтензивните тренировки са били супер за нас, вече не е така. Те удрят много голям стрес на тялото, а тялото няма нужда от стрес, което ме води и точно до стратегия номер 3, която е да намалим стреса. Изключително важно е да намалим стреса, защото в един момент вече не можем да се справяме с толкова висок кортизол и тялото започва да влиза в режим на постоянно възпаление, на хронично възпаление. Високия кортизол води до постоянно възпаление, което от своя страна води един каскаден ефект, влошава нашите хормони. Разбира се, когато сме постоянно в висок кортизол, продукцията на женските полови хормони спада още повече, защото от еволюционна гледна точка, разбира се, когато ни подгони един тигър и нашия кортизол е през покрива, тялото веднага спира всички други процеси и приоритизира това ние да се справим с бедата. Или ако живеем в постоянен стрес, тялото знае сега не е добър момент, не е добър репродуктивен период. Затова производството на женските полови хормони спада. Те са първите, които страдат от стреса. Много двойки се сблъскват с проблема на безплодие. И високия кортизол е една от причините, разбира се, това да се случва. Високия кортизол също така ни кара да трупаме повече мазнини, особено в областта на корема. И разбира се, какви стратегии мога да ви препоръчам. Не се изненадвайте, разбира се, ще кажа медитация, упражнения за дишане. В предишно видео съм ви дала страхотна дихателна техника, която ви препоръчвам наистина да следвате, да включите в своето ежедневие, но също така ви казах и, че трябва да се научим да казваме не и да приоритизираме себе си. Защото много често сега, като ви кажа медитация, дихателни упражнения и вие се стресирате само от факта, че трябва да включите тези неща в вече напрегнатото ви и заето ежедневие. Точно за това искам да ви обърна внимание и на това да се научим да казваме не на другите. Не може да поемаме всеки ангажимент, да се виждаме с всички приятели и познати. Понякога се научете да казвате не и да приоритизирате себе си. И преди ви казах, но пак ще ви повторя, защото е нещо, върху което самата аз работя тази година. Защо се страхуваме да разочароваме другите, но е напълно нормално да разочароваме себе си постоянно. Не бива да е така. Научете се да казвате не и да приоритизирате себе си. Включете, разбира се, медитация и дихателни практики и се постарайте наистина да намалите стреса. Стратегия номер 4 е да включите някои важни хранителни добавки в своята рутина. Разбира се, може да се консултирате с лекар, вашия личен лекар или ендокринолог, или да направите свой собствен ресърч
относно тези добавки. Тези, които препоръчвам, са магнезии. Разбира се, изберете качествени продукти, продукти, които са чисти, нямат вътре пълнители, подобрители, слепващи агенти, т.е. антислепващи агенти и въобще като цяло наистина доверете се на добри брандове с качествени съставки. Хранителните добавки, които лично аз препоръчвам, особено за всяка една дама, преминаваща през перименопауза и менопауза, са магнезии. Участва в страшно много процеси в тялото, много пъти съм говорила за него. Витамин D3 с К2, изключително важно. Витамин D3 дори се смята за един от хормоните, така че той помага страшно много женското здраве. Креатин. Креатина може би е една от най-изследваните хранителни добавки в последните, не знам, 30-50 години. Има изключително много изследвания върху креатина, изключително много ползи за дамите. Подпомага синтеза на белтъци за по-интензивно укрепване на мускулатурата, подобрява физическата издържливост на тялото, скъсява периода за възстановяване на мускулатурата след тренировка и съдейства за по-бързо премахване на умората. Други любими мои добавки са ашвагандата, която аз приемам от известен период, може би вече няколко години. Ашвагандата е адаптогенна билка от аюрведата. Помага на тялото да се справи с тревожността и стреса, адаптирайки се към нуждите му. Освен това, ашваганда има благоприятен ефект върху мозъка, сърцето и кръвната захар. Друга любима моя билка е именно вечерната иглика. Вечерната иглика е сред най-често използваните билки за подобряване на ранните симптоми на менопаузата. От семената на растението се екстрахира масло, което е богато на линолова и гама-линоленова киселина, две ненаситени масни киселини с силно противовъзпалително действие. Като цяло има още доста билки, които бих могла да препоръчам. Мака, DHEA и още други. Но, ако искате, можем да направим отделно видео, в което ще разгледаме всяка една билка или добавка, какво е нейното място и как да се приема, какви са противопоказанията, как си взаимодействат. Ако желаете такова видео, напишете ми в коментар и ще се радвам да направя. И преминаваме към петата последна стратегия и практика за справяне с симптомите на перименопауза и менопауза. И тя е да преминем към по-пречистена противовъзпалителна диета. Какво означава това? Моят, разбира се, съвет е като цяло да изключим твърде преработените и преработените храни от своята диета. Да се стараем нашето хранене да бъде предимно с храни, създадени от природата, плодове, зеленчуци, ядки семена, качествени протеини от животински и растителен происход, да намалим консумацията на преработени храни и захар, да се стараем да купуваме повече локално и биопроизводство и, разбира се, нещо много важно, да добавим цикличност в нашето хранене, което означава да редуваме периоди, в които ядем по-малко въглехидрати, с периоди, в които отново включваме добрите и качествени комплексни въглехидрати в храненето. Да имаме периоди, в които правим периодично гладуване и периоди, в които не правим периодично гладуване. Да добавим една такава цикличност и различни фази в нашето ежедневие. Разбира се, говорила съм в предишното видео специално за периодичното гладуване, как да го практикуваме, особено дами, които не са още в менопауза. Има много важна и определена схема и стратегия как трябва да се справи този фастинг, това периодично гладуване, така че ако не сте го гледали, след мъничко ще ви оставя линк към видеото. И в общи линии това са 5 стратегии. Нека да ги обобщим. Силови тренировки, зона 2 кардио, намаляване на стреса, хранителни добавки, които подпомагат перименопаузата и менопаузата и противовъзпалителна диета.
Благодаря ви много, че бяхме заедно и днес. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било от полза. Ако е така, моля, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате известия. Дайте ми палец нагоре, оставете ми коментар. Много моля, задължително оставете коментар. И разбира се, споделете това видео с ваши приятели, които ще имат нужда да го чуят. Междувременно, ето тук може да видите за ползите от периодичното гладуване за жени, има ли такива и как трябва да го правят, за да обгрижват своите хормони. До следващия път, петък в 2.